Задълбочава да се водната криза в Дамаск, предават информационните агенции. Милиони жители в и около сирийската столица страдат от недостиг на вода на фона на продължаващите военни операции между сирийските правителствени сили, контролирани от бунтовниците район Лади Барада. Водата, която снабдява 4 милиона души в Дамаск, е спряна от 22 декември, което води до сериозен недостиг. Ситуацията е много лоша. Ние нямаме вода повече от половин месец. Само в приземните етажи има малко налягане, но това не е достатъчно. Сега липсата на вода ни донесе нов стрес и ние ползваме кофе за да си доставим вода откъдето можем. На фона на военната криза, тази с недостига на вода, предизвиква редица притеснения за местните, както за хигиената им, така и за оцеляването им. От това не обявиха за сериозна опасността от зарази. Нито можем да си скъпем, нито да се почистим. Сега сериозните непритеснения са свързани с недостига на питейната вода. Дъщеря ми вече страда от кожни раздразнения. Цената на бутилираната вода се покачва главоломно всеки ден. Властите съобщават в социалните мрежи, къде и кога хората могат да се снабдят с вода, но местни органи отбелязват, че често водата не е доставена или не е питейна. На фона на тази криза ислямска държава пое отговорността за взривяването на гозодобивното предприятие Хаян, което осигуряваше една трет от електричеството в Сирия. Малко по-късно от Сирийското Министерство на петрола потвърдиха информацията. Станцията беше сприяла производство от един месец след напредването на джихадистите към Палмира. Очаква се да бъдат засегнати милиони сирийци в провинциите Дамаск, Хомс и Хама.